Еврозоната е в състояние на технически фалит. Това не е вярно. Еврозоната няма как да фалира. За да фалира означава, че тя не трябва да има пари, за да покрие задълженията си. Еврозоната обаче не е отделен субект с дълги активи, а паричен съюз от държави, споделящи една валута и обща централна банка. Тя няма собствен бюджет и затова не може да обяви фалит. Европейската централна банка отговаря за паричната политика на еврозоната. Тя е тази, която заедно с националните банки на държавите членки решава дали, кога и колко нови пари да бъдат напечатани. Дори да натрупа загуби, Европейската централна банка също не може да фалира. Защо? Защото винаги може да осигури още пари в икономиката. Как? Като си ги напечата. Прекомерното печатане на нови пари и пускането им в икономиката обаче е един от факторите, които увеличават инфлацията. А оттам и цените. Тъкмо за това ЕЦБ е длъжно да следи инфлацията да остане предвидима и умерена. А ти имаш ли още въпроси, свързани с предстоящото влизане на България в еврозоната? Напиши ни ги в коментар.